Предстоящото гласуване на трите министерски оставки е на дневен ред в кулоарите на парламента. Очакват ли се изненади при вота? Отговорите търсим сега от Наделина Анева и нейните събеседници. Добро утро! Добро утро! Днес депутатите трябва да гласуват освобождаването на тримата министри, чието оставки бяха поискани от премиера, и назначаването на нови трима министри. Точката е предвидена като втора от дневния ред. Очаква се поне да има дебати. Все още не е ясно дали премиерът ще дойде. Предварителната информация тук е, че по-скоро не. При мен сега са депутатът от ГЕРБ Спас Гърневски и Александър Симов от БСП, за да чуя аргументите и на двете основни групи. Но в началото, господин Гърневски, бихте ли ми казали, има ли решение в групата на ГЕРБ как ще гласувате освобождаването на тримата министри? Нееднократно беше заявено, че тези оставки ще бъдат гласувани. Водещ принцип при вземане на това решение, когато при управление в условията на демокрация, оставките всъщност са основният принцип на поемане на отговорност пред суверена, пред хората, които избират народните представители, правителството, парламента. Така че, ако проследите този мандат, аз за първи път съм депутат и затова ще направя аналог с този парламент и един паралел между политическата отговорност, която носи ГЕРБ и която носи основната опозиционна сила, каквато е БСП. И веднага конкретно. Още в началото на този мандат си спомняте заместник министър, пошегува с една восъчна фигура на нацистски офицер, замина веднага от правителството. Депутат от Добрич, заради личен конфликт, политизиран обаче по медиите, веднага освободи с оставка местото си народен представител. Също се случи с господин Гамишев в листата в Благоевград. Конфликт личен от преди самите избори, политизиран по време на изборите, човека веднага подаде своята оставка. Ако преминем през професор Николай Петров като министър на здравеопазването, пак заради нещо незначително, което виждате, че днес вече няма такива аргументи, човека веднага подаде оставка. Двама министри подадаха, госпожа Петкова, господин Бисер Петков, но самите гилдии не приеха тези оставки като хора, нямащи отношение по проблемите, възникнали в техните ведомства, и настояха те да запазят местата си и ги запазиха. За министрите, които сега предстои да бъдат освободени, също има силна подкрепа в ГЕРБ. Преди няколко дни казахте, че няма да гласувате освобождаването. Не само в ГЕРБ. Не само в ГЕРБ. Виждате, че по отношение на министър Нанков от цялата страна кметове от различни политически сили застанаха в негова защита. Това е един млад и амбициозен ръководител на това ведомство, доказал се. Но с тези три оставки случай е малко по-особен. Това е голямата не само политическа, но и морална отговорност, която управляващата сила поема чрез тези хора, независимо дали ще се докаже имат ли или нямат вина, моралната, политическата отговорност пред 17 семейства, които преживяха невероятна трагедия. И сега паралела. 2006 година, 7 февруари, пада автобус на моста на Бяла, 19 жертви. Управлява тройната коалиция, в която заместник министър е днешният лидер на БСП. Никакви оставки. Катастрофа в Харманли с президентския баща, за малко не си отиде един инвалид. 7 дни всичко това се потува, накрая виновен беше изкаран инвалида. Разбира се, нека да влезете в дебат с Александър Симов. Само да завърша, за да може той да продължи паралела. Ако тръгнем с онзи съветник от президентството, който не само се шегувал с нацистска фигура, а се преоблякал като Хитлер, никакво отношение към него, стои си на местото. Депутат участвал в търговия с гласове, поне е подсъдим за търговия с гласове, най-тежкото политическо престъпление, да си купуват гласове, си стои в парламента, няма оставки. Ако минем през депутатския брата на депутата от Друси, който е беглец и тези дни се издирва, никакво отношение. Таско Арменков отрови водата на София, никакво отношение. Ако минем, примери, господин Сим. Приключвам. Ако минем през олигархията, която е тяхна тема, и това, което ние твърдим през цялото време, че криминалното разграбване на България по време на прехода и създадените олигарси, Бенчо Бенчев в Бургас, крупен олигарх, спонсор на БСП и човек от листи на БСП на местно ниво. Ако минем през
вин завода в Карнобат. Разбрах ви. Направихте пълен преглед. Ето агент на държавна сигурност с крупни необясними богатства. Олигарх е техен лидер, който по времето на госпожа Нинова като заместник министър на економиката придоби имоти и крупни поводи в плюс панаира. Разбрах ви. Нека сега господин Симов. Да, но все пак нека и господин Симов. Ето това е паралела между отговорността, която ГЕРБ поема и която не поема социалистическа. Изцяло, значи тона на дебата стана ясен. По морална линия ще ви критикуват. ГЕРБ да критикуват някой по морална линия, разберете ми, това си едно Джаки с Куровача да дръгне да дава уроци по хуманизъм. Нима господин Гърневски искате да ми кажете, че ГЕРБ е партия невинна по отношение на олигархията? Това е голямата подмяна. Олигархията е проблем. Олигархията няма цвят. Тя е във всички партии едновременно е проникнала. Тъй като господин Гърневски много добре знае, че посоченият от него Гергов беше първи спонсор на СДС по времето на Иван Костов. Нима тогава това го забравяме. И Гергов достатъчно добри отношения има с ГЕРБ на местно ниво, за да никой да не му разглежда. И Корнелия Нинова беше СДС. Господин Гърневски, тук говорим за олигархията. И отмъкне едно цяло вие казвате, че олигархията, че ГЕРБ, вие твърдите, че ГЕРБ е някакво политическо изключение на политическия небосклон. И те толкова чисти от към олигархични зависимости, че Суджука стана нарицателно, че между другото, като посочихте тази идилична поредица от освободени хора. Интересно, защо Делян Добрев продължава да се разхожда из коларите на парламента при условие, че аферата Кумгейт и до днеска е нарицателна. Но нека да споделим друго. Това, което имаме в момента като смяна на министри, не решава никакъв проблем и не е никаква морална отговорност. Това е бягство на ГЕРБ от това да видят проблема, а проблема са самите те. Тяхното управление е разтърсено, нестабилно и е основен генератор на хаос в страната. И това вече се вижда. Стабилността, така мечтаната стабилност, на практика е една илюзия и всеки българин, който влиза в магазин, който се разхожда, който се чуди дали няма да бъде ограбен по улицата, на практика го знае. И заради това се радвам, че тук не се поднася една такава оптимистична тирада, в която са намесени морала, отговорност и битката с олигархията. Но интересно, хората, които всеки ден протестират, защо не го виждат? Защо те не го усещат? И само да ви дам един пример. Забележете колко интересно се получи. Най-кризисният месец за властта, през който мина третото издание на Бойко Борисов, се оказа август. Парламентът не работеше, опозицията беше във ваканция и изведнъж се оказа, че оставена сама на себе си, тази власт влезе в кошмарна поредица от скандали и тези министри всъщност са опит бушоните да бъдат изгорени. Да ви припомня нещо. Когато беше създаван този кабинет, много хора се зачудиха за какво му е на Борисов да назначава някакви треторазредни експерти, чието име никой не знае. Сега го виждаме. Те са удобни да ги изгориш при първа възможност, но тези, които идват отзад, всъщност са такива бушони. Извинявайте, кога някой си е представил, че човек като сегашния главен секретар на МВР ще стане министър? Ами нали ако трябва да се носи отговорност, то е оперативният шеф реално на МВР, а не на политически предмет. Само за да кажа, проблемът на България се нарича Бойко Борисов и когато неговото правителство падне, нещата могат да си можем да си отдъхнем. БСП решението ли е, ако те са проблема? Да, смятам, че БСП е решението. И знам, че много хора, включително господин Гърневски, няма да го приемат. Само че кое е решението или не, казват хората на избори. И заради това смятам, че сме дошли до ситуация, в която хората отново на избори трябва да кажат кое е решението, тъй като сегашната политическа легитимност на ГЕРБ е тотално изчерпана. Така. Толкова беше разтърсващ този август, че даде възможност на Социалистическата партия да приключи началото на да започне началото на септември с един великолепен спаси вина. Сега. Чуми, всичко това го слушаме 10 години. 10 години вие, господин Симов, водите разговор с този народ цели 3 пъти на 3 избора. Сега отивате на четвърти. Такива разговори водихте с този народ 3 пъти в тези 10 години, че след всеки от трите избора в урните ви вместо червени бюлетини намирахме червени картони, които ви показа на народа. ГЕРБ дали са добри или лоши, не знам, но 3 пъти този народ избира ГЕРБ. Вас не ви избира, защото
Тази система, която вие сега се готвите да промените, е създадена от вас. Криминалният преход стана тогава, когато ГЕРБ въобще го нямаше. Слушайте, както аз ви слушах. Моля ви. Не приемам тезата ви, БСП е създател на криминалния преход. Ами да. Всички останали са невинни, всички останали са чисти, само БСП е виновна. Така. Разберете ме, дори това, което сте писал, вие показва, че БСП не е основен автор на този край. Прочетете ми книгата, аз съм ви я подарил и ще видите всичко това, съм го написал преди да ви има в политиката. Значи не може тези, които са сценаристи, режисьори и изпълнители на главните роли в този криминален преход, начало с номенклатурата на комунистическата партия и вездесъщата държавна сигурност, сега тези същите да сменят системата, която са създали. Ако искахте това да направите, трябваше още на Бузлужа, вместо там да водите индианските танци, да си дадете оставката и да освободите политическата сцена. Няма как тези, които са ограбили държавата, да я развиват. Не разбирам вашата логика само за едно. Моята логика комунистическата е, че номенклатура в БСП е лоша, но комунистическата номенклатура в ГЕРБ, която е задръстила вашата партия, в един момент се оказа треторазрядните чиновници на БКП от времето на социализма, бенчо, които днес са ГЕРБ, вие ми казвате, че те са един... Посочете един. А Ветко Арабаджиев е социалист. Агент на държавна сигурност. Добре, а той никога не е работил с ГЕРБ. Тези, които... Вие сте готов да се закълнете, никога. Че Ветко Арабаджиев тези... никога не е бил близки отношения с никого от ГЕРБ. Тези, които разграбваха България, когато ГЕРБ го нямаше, бяха комунистическа номенклатура. И това го призна, знаете ли кой? Не аз го казвам. Това го каза видният дядо Стоян Михайлов. Бившият секретар на ЦК на БКП, неговия внук е депутат, той каза, че комунистическата номенклатура е почнала да стои уродлив капитализъм, който е изгонил 2 милиона млади хора от страната. Само да ви попитам нещо тогава. Ето, попитайте господин Мирчев. Вие казахте, че на последните 3 избора хората гласуват за ГЕРБ, да, го декларират ви доверие. И още 3 пъти ще гласуват. ГЕРБ управлява, ако не ме лъже паметта, от 2009 година насам с едно малко прекъсване от година и нещо по времето на Орешарски. Когато ви изгоних. От 2009 година, вие не знаехте ли за Ветко? Не знаехте ли за другите олигарси? За всички... А се оказва, че те са си живели много добре при ГЕРБ. В един момент, когато се намира нещо, се оказва, когато че ГЕРБ са борци с тях. Олигарши, ГЕРБ извинявайте, въобще... Ветко Арабаджиев, котел Маринела, да не би да го купи по времето на Тройната коалиция. Беше му продаден по времето на ГЕРБ. По вашата логика, по която вие закачате всичко, всичко на БСП, аз мога да кажа, ГЕРБ дадоха Маринела на номенклатурата, на БКП и на агентите на държавна сигурност. Все пак, това е един дебат за подадените остави. Само исках нещо да попитам, може ли? Аз разбирам, че това е красиво е. Имаш проблеми в управлението и закачаш всичко на опозицията. Наясно съм, че това е големия номер. Проблемът е, че хората в момента... Хората в момента се интересуват какво прави ГЕРБ. Къде е бъдещето? Защо не избират вас? Оставете ГЕРБ. Защо вас? Има наистина много сериозно. Нека да поемем Наделина да ни покани следващ път. Вас, готов съм да говорим сега. Защо избират ГЕРБ? Темата в момента, господин Гърневски, е хроничната нестабилност на ГЕРБ, оставките на тримата министри погледи. И да видим кои са тези големи експерти, които допълнително трябва да бъдат сложени там. Господин Симов, имам следния въпрос към вас. Ако не бяха подадени тези оставки, БСП най-вероятно щеше да поиска един вот на недоверие. Най-малкото. Не беше ли предотвратен вашия вот на недоверие? Как се поема отговорност? Как трябва да се поеме? Не, вижте, аз не... За случая, примерно, в своги автомобилната катастрофа. Въпроса за оставките. Ние ще гласуваме за тези оставки. Това е абсолютно ясно. Няма да крепим министрите, които са решили да се тръгнат. Големите въпроси са отвъд тях. И истината е, че ние можем да се занимаваме с сапунения аспект но на драмата. Какви са драмите? Но не са при вас големите въпроси. Вижте, ето това е в България. Единствено и само опозицията трябва да се занимава. Въпроси са с пътищата. Как ще продължи от тук? С безопасността в автобус. От 2009 година насам слушаме за големите пътища, за инфраструктурни проекти, а виждаме, че днес всичко се оказва един строеж върху пясък. Върху Варовик, който е реално опасен за живота. Не да ме го казва един човек от партия, която пък имаше скандала батко и братко. Разбирате ли, че от моралния разговор не, трябва да тръгнем към конкретно предложение как да се решат въпросите. Вие ми обръщате отново обаче към голямата тема. Това, което господин Гърневски не иска да признае. Да,
БСП мина през своето чистилище. Нас хората ни хвърлиха в политическа кома през 2014 година, когато резултатът ни беше исторически най-нисък на парламентарни избори. Да, хората ни наказаха жестоко. И това е нашето морално преимущество пред ГЕРБ. Ние разбрахме какво означава твоите избиратели да ти покажа червен картон. Само че от тогава до сега... Не си стои, господин Гърневски. На трети избори стои. От тогава до сега, миналата година, ние на практика удвоихме резултата си и сме в тенденция на покачване. И пак загубихте избори. Хората ни показаха, че одобряват посоката, в която вървим. И всъщност заради това са тези опорни точки, които... Защо паднахте от черната за кобила, Микс? Които тук не се връщат. БСП това, БСП онова. Ние сме във възходяща тенденция и не заради друго. Разбрахме урока си, научихме си урока и батко и братко ние няма да го повторим, а те първо има да изгълтат цялата гореща каша на всичките си корупционни афери. Знаете ли, всъщност, колеги, стяга чепик. Този мандат, погледнат през числата, има ясни разписани публично параметри. Говори си в края на мандата да се достигне 120 милиарда вътрешен брутен продукт. При 4% икономически ръст, това означава, че заплатите, ниските заплати, минималните ще станат между 650 и 700 лева, средните 1500 лева, ще пада външния дълг и ще се увеличава фискалния резерв. И всичко това година и половина по-късно е видно. Тази година ново увеличение на минималните заплати отиваме на 560 лева. В следващите две години и половина ще си достигне това, което е обещано. Средната също ще стигне и ще надмине нивото си. Фискалният резерв няма как да се изразя. Лигите им капат на нашите приятели от опозицията, когато си представят 11 милиарда фискален резерв и няма как да стигнат до него, да може след две години да го стопат. Те колкото пъти дойдат на вас, държавата е фалирала, резерва е изчерпан и държавата почва две години обратно. 2009 година... Вкарвате си автоголове. 2009 година ГЕРБ завариха от тройната коалиция резерв на стойност 12 милиарда, които вашият финансов министър Дянков успя да стопи и дори да посегне на резерва от здравната каса. Но историята вече никой не го интересува. Наясно съм, че хората не искат да се спомнят за големите афери. За тях е важно как живеят сега. И съм много се радвам на тази оптимистична тирада, която господин Гърневски ни тегли. Тъй като хората, когато я видят по телевизията, ще сравнят със своето положение. Ще си отворят хладилника, ще видят как е положението, ще видят имат ли пари да пратят децата си на училище. Когато фалирахте държава. Вие говорите като човек замъглен от жълтината на тези павета и не знаете как живее тази държава. Години и е гавра това, което говорите в момента. Всичките години. Тъй като хората в момента наистина изнемогват, понеже този растеж, който е само в главата на ГЕРБ. Ако беше истина, една конструктивна опозиция щеше да го признае. Но ние всеки ден виждаме трагедиите на хора, останали на дъното, които вие не искате да признаете, че съществуват. На спа-центровите. Господин Дъгърдевски, добре разбирам и оценявам. Добре ви се получи шегата. Наистина е добре. Но тук говорим за трагедията на хората. Вие можете да продължавате да... Нямам нищо против вие да сте най-добрите. Ама защо не ви избират? Айде да отидем на предсрочни избори и пак ще се говорим с това. БСП сега ли смята, че трябва да има предсрочни избори преди зимата? Когато и да падне Бойко Борисов 3, все ще е късно. Така че казвам ви този отговор. Дори Бойко Борисов два пъти ви подава топката на голинята и два пъти е ритни в обратна посока. Трети път няма да има. Трети път в политиката няма. Сега ще си изпиете горчивите чаши в този мандат. Още два мандата ще ги пиете вие. Ще полегнете, ще станете водещи политици на БСП. И тогава може да в някой мач да влезнете резерви. Господин Гърневски, понеже остава... Няма какво да се лъжим. Всички знаем, че това е последен танц. Масите се вдигат, купона свърши. Както и да е. Когато и да дойдат изборите, тогава ще говорим и ще правим на спа сметка. Център, за да танцуваме. Господин Гърневски, понеже приключваме вече... Вие сте писал дописката за тия спа центрове и се радвам на тази социална патетика. Покажете я и към вашите избиратели, и към избирателите. Те я показват на изборите. Понеже приключваме и остава буквално една минута. Може ли да кажете тримата нови министри? Те ще дадат ли достатъчно стабилност на това правителство и трябва ли да се помисли за смяна и на други министри? Тези министри, които бяха лансирани и които ще бъдат избрани, това, че някои от тях не са с популярни имена, като на тези, които в момента са били, не значи, че не са отговорни хора и че няма да се справят с задачите си. Не случайно са подбрани тези хора. Всеки в своя ресор съм сигурен, че ще се справи.
А в края на клищата, това е хубавото на демокрацията, ако някой не се справя, виждате, че в ГЕРБ си носи отговорност и то на най-високо ниво, за разлика от размитите комунистически тиради, с които сега ще ни лъжат с нова визия нашите приятели от опозицията. Има нужда само от една оставка в това правителство, тази на премиера. България трябва да си отдъхне малко от Бойко Борисов. Знам, че го казвам патетично. България, знам, че ще кажа... Защото го избира социалистическата партия. Озлобения социалист го да говори. От него, но няма как 85% от българите вече не могат да гледат премиера си и това е голямата трагедия на ГЕРБ. 85% Спен Симов, не е ли рисковано... И които избират Бойко, а не вас. Тях ли? Не е ли рисковано сега да искате... От тези 20% или до 80%? Не, няма да отговарям. Не ли, съвсем накратко да ми кажете, не е ли рисковано сега да искате предсрочни избори? Има ли червена вълна в страната и ако вие загубите, няма ли да изгубите и евроизборите и местните до година? Първо, такива конюнктурни съображения не вълнуват БСП в момента. Червена вълна, зелена вълна, това се вижда на избори. Тук става въпрос за изчерпаната легитимност на управлението и за това, че ГЕРБ, аз съм съгласен те да останат. За БСП даже е полезно. Тъй като за първи път в историята си ГЕРБ ще понесат отговорност за всичко, което сътвориха през тази година. За България е вредно. Това е нещо, което решават избиратели. Са категорични, то сериозни проучвания, че опозицията продължава да бъде далеч от управляваща партия ГЕРБ. Но винаги социологическите изследвания показват, когато има управляваща партия, че тя има аванс. Когато някой почва да взема чувствителен превес, това става ясно за всички. Става в техните глави, но не става между хората. Много благодаря за този разговор. Останете с нас. След малко започва заседанието на парламента. Първа точка са промените в административния процесуален кодекс, за които говорихме вчера. След това следват дебатите по оставките. Ще останем наде, но първо нашите зрители ще видят емисията новини, която пък следва след броени минути. Разделяме се за кратка рекламна пауза.